Този документ е нота от Ислямска република Иран до Министерството на външните работи на България с номер 982-284-9515 от 18 март 2026 година. Сега ще ви прочита част от текста. В името на Бог, нота Министерството на вътрешните работи на Ислямска република Иран заявява почитанията си към посолството на Република България в съобщи следното. Агресорския режим на Америка и узурпаторския режим на, имат предвид държавата Израел, нападнаха Ислямска република Иран на 28 февруари 2026 година в нарушение на основните принципи и правила на международното право. За съжаление, въпреки изявленията на българските власти, че разполагането на редица самолети, цистерни за горива, военно-транспортни самолети и транспортни самолети на международното летище София, летище Васил Левски, разбира се, и прилежащата авиобаза Враждебна, е в подкрепа на планирано военно учение, включващо присъствието на американски военно-въздушен флот на летище София. Според наличната информация на летище София в България са разположени 12 американски самолета цистерни, които се използват за поддръжка и зареждане с гориво на американски бомбардировачи в съвместната американо-ционистка агресия срещу Република Иран. Според наблюденията на съответните органи, американските самолети за зареждания с горива КС-135 преминават от север на юг от Егейско море и обратно. След преминаване на Егейско море се присъединяват към бомбардировачите след получената информация. Бомбардировачи Б-1 при атаката си срещу Ислямска република Иран също извършват зареждането си с гориво във въздуха чрез самолетите, разположени в момента на летище София в България. Министерството на външните работи на Ислямска република Иран, изразявайки категоричния си и твърд протест срещу разполагането на американски самолети за зареждане с гориво на територията на Република България и използването им за подкрепа на американските въздушни удари срещу Ислямска република Иран, подчертава упражняването на присъщото право на самозащита, както е предвидено в член 51 от Устава на Организацията на Обединените нации. Ислямска република Иран си запазва правото да предприеме всички необходими мерки за защита на своя суверенитет, сигурност и национални интереси в съответствие с международното право. Пак ви показвам нотата, за която никой не знае. И това е абсолютен скандал. Тази нота е изпратена от Иран до нас. Истинска ли е? А ако е, как е възможно този нелегитимен кабинет на Гюров да крие тази информация цели 2 седмици? От 18 март до сега. Да я крие не само от българското общество, а и от българския парламент. Вие, госпожо президент Йотова, знаете ли за тази нота? Какво чакаме всички ние като граждани? Да падне някоя балистична ракета на летище Васил Левски, както паднаха ракети в Турция или Кипър. Вие, госпожо президент, знаете ли, че на една балистична ракета от Иран, за да дойде до София, трябва 9 минути? А от това, което ви прочетох, не ви ли става ясно, че ни заплашват с ракети? Заплашват да отговорят за нещо, за което кабинета Петрохан е виновен. Абсолютно в тази ситуация. Да чакаме да загинат невинни хора ли?